Пак са същите. 3, 2, 1. Здравейте на всички! Започваме поредния ден включване в търсене на справедливост. В момента във вътрешните групи ми пишат, че ревизии има абсолютно навсякъде на всички физически лица, като имаме някои семейства, които са и физически лица и фирми. Като се е стигнало до там, че има семейства, в които има скандали. Защо се занимават с политика? Защото това водило до репресии. Или това, което наблюдаваме, всички наши активни членове, симпатизанти имат изведнъж ревизии от НАП. И те, и на тяхните дружества. Това нещо не е нормално в България, да впрягаме държавния ресурс в тази посока. Между другото, ще кажа една добра новина, че към момента имаме, така да кажем, проява на диалог. Днеска ще отидем до НАП, ще видим нашите привърженици, ще кажем да се отдръпнат, да отидем да говорим, за да почнем да видим можем ли да направим някакъв диалог. Първото, ето това е счетоводителя Николай Хитов, който това, което каза, че има някои ревизии, които са извършени нормално, нали така? Има и ревизии, в които примерно имаме пропуски, да кажем има 2-3 хиляди лева, които трябва да се доплатят и те са абсолютно нормални. Да. Или ние не казваме, че всички ревизии са нормални, в които нямаме нарушения, напротив, но нещо, което наистина е нарушение, или забравил си нещо да се осчетоводи, или нещо друго. Защо го казвам това нещо? Защото ние може да различим репресия от нормална ревизия. Ние знаем кое е правилно и кое не е. Сега, отново има в напискане за всичките неща, отново от начало, които са срещу нас, забележете, от Симон Милков, само че подписани от друг човек, но абсолютно същото, като вижте какъв глупав въпрос има там. Въпросът е, вярно ли е, че Николай Хитов е подменил счетоводството на исторически парк? Сега искам да обясня нещо. Исторически парк е акционерно дружество. Той има аудит. Или счетоводителя може да напише код си иска аудита, или го приема, или не го приема. Или че си излагал един вид и си го подменил, било нагласено. Но въпросът е, акционерните дружества няма счетоводител, който като ООД-то може да отиде и да подаде едни документи. Тук имаме аудит, както аудит имат държавните предприятия, държавните структури, големите дружества. Това е акционерно дружество, което освен счетоводство има аудит. Аудита, който е независима външна фирма, която занимава с аудитиране, тя носи крайната отговорност за това дали тези данни отговарят на действителността или не. Като всичко е на документи. Това са пълни глупости, които се говорят. Отново обаче, ние отиваме, подаваме сигнал, по-скоро някой подава сигнал срещу нас и се задейства цялата държавна машина. За нещо, което колко пъти са ни проверявали, Николай Хитов, от 2015 до сега? И не само и нас, от 2015 почнаха многото проверки. Много пъти са. Всяка година много пъти. Ти получи ли диабет заради пак е такъв напън от държавата? Да. Така, защо го казвам? Защото това нещо води до унищожение на хора. Сега, него го арестуваха, това е офиса единия, който е обран. Казвам обран, защото тук са влезли компи. Колко стояха? Цял ден, нали? Взеха документи и сега в момента НАП ми искат документи от това, което са взели компи. И казват, ама те не са ги компи. Описаха ли документи какво точно взели? Те описаха, че са взели 20 кашона плюс един наброй компютри. Не Сега, са описвани конкретно какви документи. И сега искам да попитам. Идват и ни арестуват насякъде, отказват. Един оператор беше в Неофит Рилски. Отказваха ли да говорят полицаите? Да. Отказваха. Силово направиха ли каквото искат те? Те го правиха по културния начин, но... никой не им, ако някой им беше противодействал, какво ще стане? Мишаха да го арестуват. Не пуснаха ли адвоката в дома? Не пуснаха. Така, значи, ние нямаме право на адвокат. Нашите компетентни специалисти са арестувани и някой отива и казва, вървете, подайте опис. Аз как да подам, като
Аз колко пъти съм идвал тук да видя кои документи къде са? Еми, Аз знам ли документите къде са? не. Аз знам ли на кои фирми, в кои класьори са и... Не. Добре, аз как да знам какво са взели и какво не са взели? Им по принцип, където намериха договори, те си ги вземаха. Отделно имаше неща, които, примерно, вижда папката, че има договор, вземат цялата, вътре фактура и всичко, което е било, за взето. И нищо не е описано. Ими не, те ги затварят в кашон и описват кашон. Едно кашон, две кашон, Да, три. толкова. Които могат, забележете, това нещо могат да си го изфабрикуват, после и да сложат каквото искат и ние нищо не може да кажем, защото ние нямаме свидетели. Това дори не е описано. Така действа престъпната машина на Пеевски и Борисов. Сега пак казвам, ние вярваме, че правителството на Румен Радев няма да продължи това нещо, защото в момента това нещо би означавало да се убие България. Но искам да кажа, един от свидетелите срещу нас, доцент Николай Нинов. Ще ви покажа някои неща, които да видите, които сме правили, като всички тези неща. Това са на царе, които ги има, скулптури. Всичко това съм го направил аз. Намерил съм хора, които да ги направят. Нинов е имал партиди бракове, които ми казват, да, този лиар е перфектен и те не стават за нищо. И аз ги покривам нещата. Нинов дойде ли да открадне всичко от офиса, което не е негово, а е на фирма? Открадна, нали? Най-скъпите неща. Сега, как го се сетих? Понеже питам това нашо ли е, и той каза, той Нинов ще да си го вземе, да го открадне и него, но той е щупено. Нинов, какъв е? Обвинител. Крадеца е обвинител. Крадеци на милиони, имаме доказателства на всичко. Крадеца е обвинител, а нормалните хора са обвиняеми. После, какво правят? Защо удрят Вася? Защото има емоции при нея, Значи, кои фирми удрят? които имат емоции. Или те умишлено отиват и правят НАП, запори и хващат всичко, където има имоти. Колко договори имахме за строителство преди? Доста. Много. Какво стана с договорите за строителство? Всичко е замразено. Така, да, банките да работят ли с нашите клиенти? Готови ли? Всичко е приключило. Имаше ли парадоксален случай, в който отказаха дори машина, която ние продаваме, бяха одобрили предварително лизинга и като разбраха, че от нас и го спряха. Значи, ние имаме невероятни репресии от страна на банки, на всичко и някой отива и казва, дай пари. Искам сега, тези двете операторки, дайте по 1 милион лева. Дайте по 2, бе, вие ми обещахте. Дайте по 3 милиона. Значи, ние нямаме някакво желание да разберем какво в действителност се случва, а имаме само единствено желание да отидем, защото харесваме даден човек или не. Ето, един оператор се връща от Германия. В Германия... Пишат, че звукът изчезна. Я да видим. Изчезнал ли? Айде отвън да излезем. Изчезнал ли е звука? Я да питаме. Снимайте и тук да видим някои неща, които са останали още. Чакай да покажа. Ма служи го да видим дали е изчезнал звука или не. Тук има. Има ли звук? Да кажат дали има звук. Трябва в YouTube да се пусне. Има ли звук? Чакаме. Чакаме да видим някой. Има. Така, махнахме картините от офиса да не го запалят. Това е единствената останала оригинална картина, не е единствената. Картина на Ханко брат, която сме направили невероятна. И виждате различни неща, които сме правили в годините. Части от тях останали, защото всичко ни унищожиха. Едно по едно. Още една картина има. Ето сега ще ви покажа оригинал. Всичко друго го махнахме. Стойте тук. Първоначалният модел на отсек. Паметника, който е в Челеди, България. Синовете на Великата мечка, чакай, че тук може да не влезе. Ето и другата картина от конкурса за писменост. Феноменална картина. Готов ли си? Ето, с графитокерамика. Все неща, които сме правили и естествено синовете на Великата мечка. Не дейте се базика, че Бойко ги е чел, защото само вижте дебелината на книгата. Бойко единствено може да бие пленници с такива книги
Той не може да чете толкова много. Айде, вземай нещата и да ходим нагоре. Искам да видите, ето, Варна. Вижте, училище. Виждате ли? Вижте тревата, обрасла до небесата. Никаква поддръжка никъде. И аз не мога да разбера кмета как сега разбра, че КУП строят незаконно. Толкова време не го ли знае. Плюс други неща, които общо сме говорили. Там обаче няма по никакъв начин нещо, което така да се разпространява. Казва се един път и спира. Изведнъж обаче какво виждаме? Срещу нас хиляди неща и удрят винаги там, където да ти блокират работата, защото от НАП това, което казаха, ДАНС са им били казали по този начин. Това нещо, че ДАНС какви са? ДАНС защо унищожават бизнеса? Защо ДАНС като контрразузнаване не действат, не отидат, не задържат някой, не кажат, ей, това нещо по един какъв си начин се случва. Вижте, пак ще говорим. Говорихме Неофит. Това е бившо, между другото, украинско консулство. Вижте само плочките, мизерията навсякъде. Потънало всичко. Това е Варна. Вижте, морска столица, тук сме до морето. Отдолу е морската градина. Трябва само да видим. Пълна мизерия навсякъде. Никой обаче това не гледа, не аудитира, не отива да търси от хората. Компи откъде на къде ще дойдат мен да разследват, като аз нямам един държавен лев. Или общински, или европейски. Да дойдат да разследват компи. Ето вижте, някой си е сложил като цветенце. Ето може да го видим. Мокра кърпичка. Кой знае кой е бърсал с нея. Даже ето и контейнерите няма да отиде да ги, защото такова е общо положение. Счетоводителя не може да върви, защото получи диабет и му режат краката малко по малко. Заради нещата, които се случват. Отиваме горе. Здрасти. Горе има още хора. Да, ние ще им кажем сега, разбрали сме се, ще влезем в НАП и ще отидем да говорим. Да. Ще отидем да говорим в НАП с директорката. Нашите симпатизанти ще направим така, че да ги дръпнем от НАП. Къде може да отидем да изчакаме? Тьорка. Къде? Страна? Може да отидем, примерно, после да снимаме бомбоубежището. Как ни им направиха на там някаква ревизия на това, как това бомбоубежище са го взели. Примерно, не може ли да отидем там? Ние даваме престъпления, които се правят. Престъпления и никой няма нищо. Срещу него нищо не се прави. Какво правят НАП, да ви обясня? Давате проверка. Човека е вътрешен, проверката затихва, казват, че са направили проверка и няма данни за престъпления. Няма нито една медия, която да отрази и няма нищо, което да се случва. Какво правят при нас? При нас това, което правят проверки и ревизии. Няма нищо. Почват медиите отново, казват как тези хора, ние имаме някой, който е казал, примерно Симон Милков. Наркоман, педофил, престъпник, които всички знаят, че Симон Милков е човек на Борисов и Пеевски. На 100% се знае и се използва за поръчки да отиде дадени хора да ги окепази. При нас се прави проверка след проверка, ревизия след ревизия. Даже първо правят проверка. Нали първо правят проверка, за да се запознаят с документите и да измислят схема, по която на ревизията да ни наредят. Някои директно минаха на ревизия, там където има емоции за неща. Директно минаха. Добре, ти след като говори с тези хора, имаше един фрапантен случай, че там няма къща. Тази е ходила да търси къщата оценителката, нали така беше?
Тя на база ревизията се крепи. Първата, която е за много пари, изцяло върху оценка на оценител. Като оценител е обследвал 10 имота, половината не ги е намерил на място, но ги е оценил. Най-фрапантното беше една къща, която то не е къща, то е празен парцел, но в нотариалния акт това се продава къща плюс парцел. Явно къща е била съборена. Не, нотариалният акт може да е бил така. Да. И тя е оценена на 100 и няколко хиляди лева този празен парцел. все едно има къща. База на тези 10 имота, които е обследвала, тя дава едни цени, които са доста високи. Може да изкараме да се види пазарни цени и оттам нататък те преизчисляват всички сделки, които е извършила за периода на база на тези цени. Но в един случай е уж къща, а то няма къща. И да, обаче... Ние ще отидем да го снимаме парцела. Примерно има имоти, които са купувани и продадени в една и същата година, но те увеличават само продажната цена. Без покупната да... Нали, примерно купено от общината на търг за 10 000, продадено след 3 месеца за 10 500, те казват, оставят цената от търга 10 000, обаче определят, че тя го е продала за 50 000. И 6, мисля, че беше. Значи на публичен търг е било, И другото, с което... 6 други участника на търга да се знае. И другото е, че нали, след като излезе акта, вече се описват имотите по данъчна оценка и казват не стигат. Значи по тяхната оценка би трябвало да дадем 10 имота и да приключим. Защото такава е тяхната пазарна оценка и то е пазарна оценка към 21 година. Значи сега даже трябва да са още по-скъпи. Що не ги оценяват по тяхната оценка. А сега ги оценяват на без пари. А сега ги искат по Както данъчна оценка. КТБ, ето вчера, Цветан Василев, един и същ подход, това е подхода на Делян Пеевски и на Бойко Борисов, който са си го изработили, той им е минал. Взели са едни активи на без пари и той го каза Цветан Василев, примерно, за 200 милиона са взели Виваком, а той струва 1 милиард. И какво се случва? Типичен случай на ограбване, при който ние нямаме възможност да се защитим, защото вчера, примерно, гледам Ружа Райчева, е казала, ами те, вярно, в Народното събрание, Възраждане, много теми, повдигнаха темата за КУП, но ние не отразихме. Ами Ружа, ние колко теми повдигнахме? Ти дойде ли да отразиш една или да видиш? Той има и друго незаконно строителство във Варна. Не е само на КУП. Какво се случва? Що нямаме нищо? Що нямаме отразяване там? Значи, ако правим така, че да имаме нова реалност, трябва да имаме някаква еднаквост за всички. И най-важното, че ние отиваме, пробваме да говорим. Колко път сме пробвали да говорим с НАП? Много, нали? То в един момент виждаш, че няма смисъл да говориш, защото... Те казват, от тук не минава. Да. Благодаря. Ето, между другото, сега ще ви покажа този клон на Първа инвестиционна банка, в който преди време съм идвал и отказват да ми върнат парите. Питам, имам ли блокаж на сметката? Не. А що не ми давате парите? Това беше 2021-2022 година. Пак по време на някакви избори. И те ми казват, ами не може да ви кажем. И аз казвам, извикайте управите. Първо исках служителката да ми даде име. Ето, точно в този клон. На Първа инвестиционна банка. Същата работа. Това, което виждаме, ето го. Тук пълен произвол. Отказват и ми дадоха парите чак 2 седмици след изборите. Това нещо си го правят хората, както имат желание. Ето вижте, Първа инвестиционна банка. И директора на клона отказа да ми даде своето име и да ми напише бележка защо това нещо се случва. Това случва на обикновените хора.
Но, здравейте. Здрасти. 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 Пак. Казвай, Ипчо. Така, сега имаме среща, ще отидем горе да се срещнем с директорката на НАП. С счетоводителя се качваме. Нали, те искат нещо да тръгне да се прави в тази посока, да го разследваме, което да им дадем шанс да видим дали ще можем да тръгнем в конструктивна посока най-накрая, да се разгледате реално, да видим откъде идват всички тези неща. Защото това, което се случва, пак казвам, освен ревизиите до сега, в момента ревизии на всички активни депутати, които са били кандидат-депутати от Величие, активни партийци, симпатизанти, на всички. Ревизии на тях, ревизии на тяхните семейства, ревизии на бизнеси, които имат около тях. И това нещо мен не ми се струва да е много случайно. Значи, Класово-партиен подход. така, също имаме някакво уверение от съвременната, сегашната власт, че нещата ще се разгледат и ще се променят. Така че, ако искате, може да отидете, Жорка, в офиса, да седнете и там ние ще дойдем. Да. Ние отиваме с счетоводителя и вие изчакайте в офиса. Нека тук да чакаме там. Не, да разбрахме се да няма да. Тя ще те приеме ли? Да, отиваме там. Ето и счетоводител. Ще снимате Така че, ли там вътре? не, ще отидем първо да видим каква е ситуацията и после вече ще предприемем, ще предприемем действия. Така че благодаря на всички, имаме напредък, отиваме да видим дали по някакъв начин хората ще бъдат чуени. Нали това е важно, всеки един човек да бъде чут. И от тук нататък институциите да работят не по принуда, а така както трябва да се работи. Благодаря и отиваме. Спирам. Значи очаквайте по-късно отново включване. Няма да възпрепятстваме или да ги караме да се чувстват неудобно от камерите, но госпожа Властия